Здравейте, приятели! Ето, че дойде време да ви представим резултатите от анкетата ни. Бихте ли си купили панда сирене? Направихме анкетата по повод едно интересно видео, на което попаднахме. Това беше реклама на сирене. Мисля, че рекламата беше от Египет и съответно накратко ставаше въпрос за една панда, която така по доста груб начин кара хората в магазина да си купуват от сиренето с съответната марка. Стана интересно до каква степен подобна реклама би имала успех и на българския пазар и за това решихме да зададем този въпрос. Бихте ли си купили панда сирене? Ето, че малко повече от месец след започването на анкетата имаме резултати. На първо място е съответно резултата: никога такива реклами ми действат демотивиращо с 52%, което според нас беше до определена степен очакван резултат, познавайки така до определена степен вкуса на аудиторията тук в България. Следващия вариант е само ако пандата наистина е в магазина, който е до определена степен среден вариант, но аз по-скоро искам да акцентирам върху резултатите от последните две опции. Със сигурност при тези условия 15% и може да се замисля, рекламата ми въздейства 21%. Искам да обърна внимание, защото все пак това са една трета от хората, които са гледали рекламата, т.е. това са хора с чувство за самоирония и такива, които биха били склонни да приемат такъв тип обращение към тях, което според нас е един свеж подход на фона на това, което виждаме в момента като рекламни предложения в българското медийно пространство. Като една от реакциите, която е емблематична за мен, беше на публикацията в свежо на тази статия, която пуснахме с анкетата. Тя беше един коментар, който ще цитирам по памет. Не само, че няма да си купя от вашето сирене, но няма да прочита и статията ви. Тоест, това е човек, който съответно е помислил, че ние се опитваме да рекламираме това сирене и нали, до определена степен това показва част от нагласите в българското общество изобщо към рекламите. Това беше. Очаквайте новите ни анкети съвсем скоро. Надявам се, че са ви интересни.